Здравейте! Поради големия успех на последния тридневен ретрит, който организирахме през май миналата година в България, ние сега записваме участници за следващия по-дълъг 5-дневен ретрит през май 2025 година. Нашите ретрити са съчетания от работа върху себе си, постигнати резултати по време на ретрита, почивка, разбира се, и създаване на важни контакти в позитивна и подкрепяща среда. Тоест, ние поставяме началото на дългосрочен план за здраве и духовно израстване в подходяща среда по време и след ретрита и постигаме първите резултати от този план по време на ретрита. Нашите цели са стабилна основа за успех, резултати и много радост, удоволствие и, разбира се, почивка. Ако изгледате това кратко видео до края, ще научите първо как ще се подготвим за работния ретрит, второ какво ще постигнем като резултат по време на този ретрит, трето какви ще са новите теми на ретрита през май 2025, кои са датите на ретрита и как ще продължим работата върху себе си с помощта на лекторите и участниците в ретрита след него. От работата ми като терапевт и белкар с хора, които имат различни здравословни и духовни нужди, аз научих, че предварителната оценка на здравословното, физическото, психическо и духовно състояние на клиента е най-важната стъпка към успешния индивидуален протокол. Затова преди ретрита всеки участник попълва здравословен въпросник, върху който ще работим заедно, за да можем да представим вашия личен протокол по време на ретрита. Това ще е протокол за здравословно и личностно развитие и израстване. Това означава, че вашата и моята работа започва в момента, в който се регистрирате за ретрита. Като пристигнем в прекрасната планинска автентична база в планините на България, всеки участник ще се установи и веднага ще започнем с създаването на позитивна подкрепяща среда, което пък ще ни помогне да навлезем лесно и приятно в процеса на опознаване на нуждите на нашето тяло, както хранене, движение и активна почивка, които ще ни осигурят оптимално здраве и спокойствие, която среда ще бъде основа за социален и духовен напредък. Така че, мили приятели, подгответе се за задълбочена работа върху себе си. Какво още ще научите и усвоите по време на този работещ ретрит? Първо и най-важно, методът Елдоа, техниките Фелденкрайс и Александър и как ще ги практикуваме за оптимални резултати, както и дихателни техники за стимулиране на процеса на възстановяване на организма, визуална медитация, опознаване на индивидуалните нужди на вашата храносмилателна система и стимулиране и подкрепа на сърдечно-съдовата и нервната система. Тази година ще добавим две много интересни теми. Първо, ще разберем за нуждите на тялото ни не само от биохимична и духовна гледна точка, но и чрез познанието за взаимодействието между човешките органи и планетите. Ще се също така потопим в магията на стъпалата. Ще научим как работа върху стъпалата може да подобри здравето ни значително. Датите на ретрита са от 1 до 5 май, от 8 до 12 май и от 15 до 19 май. Вие може да се изберете за коя дата да се запишете. След ретрита ще останем във връзка с участниците и с лекторите, за да празнуваме вашите успехи, малки и големи, и да получаваме подкрепа в трудни за вас моменти.
Така че, за да откриете вашия личен път към трансформацията, за да започнете или да продължите мистично пътуване към самопознание, физическо здраве, психическа яснота и духовна хармония, ние ви каним на уникална зареждаща среща с участниците в ретрита и с нас, лекторите Теди и Мария. Резервирайте мястото си сега и се потопете в трансформиращата сила на пролета в планините на България. Много е важно да се свържете с нас, за да ви изпратим здравословния въпросник, да видим дали можете да участвате в ретрита, също така да ви изпратим линка за плащане и всички въпроси, които имате към нас, да можете да ги зададете. Ще ви оставя телефона на Теди в България, който е 088 759 8234. Нейното име е Теодора Муравеева. И ще ви дам моя телефон. Аз живея в Канада, който е +1 778 779 1203. Моето име е Мария Танева. Аз съм терапевт по уелнес и билкар и живея и работя тук в Британска Колумбия. Може да се свържете с мен по Viber, WhatsApp, Messenger, може да ми изпращате текстови на телефона. Също така, моят имейл е transformperform, една дума, at gmail.com. Transformperform at gmail.com. Ще очакваме да се свържете с нас и благодаря ви за вниманието.